Здравейте, драги зрители! Вие сте с централна емисия новини с главно на канал 69. Аз съм Боби Хранилов. Аз съм Пепи Обещански. Пловдивски лихвари спорно за милиони. Анджела Ташева, майче пак предашиня. За мен е OnlyFans Е само вентилатори. Зареждаме ги всички. Акумулатори. Турчин Куповалевски. Бойко Борисов се оплаква от изкуствения интелект и... Чичо Румен Васапеевски. До сега всички си мислехме, че Кършака е известна само с Рица и с проститутки. Рица все още е там. Но леките дами на пловдивското общество вече са и в интернет. Зад фасадата на блясък и лайкове кипи порноиндустрия за милиони. Британските власти подават сигнал, перат се пари пред сайтове за еротика. Нашите власти като по чудо откликват мигновено и разкриват истина цялата й голота. Млади момичета снимат клипове, а милионите от клиентите потъват в банкови сметки, управлявани от няколко бизнесмени с лъскави коли, лъскави алибита и още по-лъскави семейни взаимоотношения. Организаторите, баща, синове и приятели, купували злато, парфюми, коли и апартаменти. Всичко това с пари от еротичния материал, сниман по пловдивските хотели. Но когато дори порното мирише на пари, идва полицията. Не за да участват, а за да ги хванат, разбира се. При тях практиката е същата, но под формата на фишове и актове, брат, в смисъл. Това е друга тема. Както да е. При акция са намерени пачки фалшиво злато и клипове с участието на непълнолетни момичета. Трагедия. Изроди. Сега 4 зад решетките, 2 се издирват, баща и син се гушкат на топло с мярка за неотклонение под стража. Заедно с семейните си приятели, най-вероятно комшии, с които зимата бъркат зеле и трошии. А Пловдив отново е в центъра на скандала. Не заради тепетата, а заради телата. Това е канал 69, където истината винаги излиза разсъблечена и безплатна. За сега. България, страната, където изборите идват по-често от промоциите в Lidl. А те не са редки. Само дето този път няма да има нито промоции, според Делян Пеевски, нито избори, нито Lidl. Да, правилно чухте. Купона се отменя. Президента Радев още си готви костюма за изборна кампания, но Пеевски му казва: спокойно, чиче, няма нужда, партито се отменя. Народът гледа и се чуди. Това нов политически жанр ли е? Стендъп без изход? Или просто поредната турска сапунка с участието на нашия политически елит? А междувременно парламента се клати като дискотека пълно с пияни непълнолетни пиленца след проверка от ТАП. Кворум няма, а нерви бол. Политиците си хвърлят реплики като салфетки, а диджеят явно е заспал на пулт. И така, избори няма, купон няма, кервана си тече и както обикновено, копейката не муква. Добре дошли в канал 69, единственият канал, в който купона не спира, а демокрацията още се държи. На батерии. Турчин иска да купува Левски. Явно апетита на южните ни съседи към закупуването на социални злокачествени израстъци в лицето на Делян Пеевски не е задоволен, което е очудващо поради, всички знаем защо. И затова посягат и на един от най-емблематично несериозните ни отбори в футбола. Сънародникът на собствениците на депутат Пеевски е направил оферта на собственика на клуба, но той като истински патриот е отказал. Да живее Левски, да живее българският ни засрамен футбол. И какво? Щяхме да му викаме Лев Ефенди срещу ЦСКА. Вероятно. 1 или 2. Вече едно. Вече едно. През миналата седмица нашумяха оплакване на свободотиквения интелект към своя висш братовчет, изкуственият такъв. Бойко Борисов проплака пред репортери на купените от него медии, защото граждани правили засрамващи видеа и снимки на лицето му посредством AI. Да не забравяме, че лидерът на ГЕРБ е най-дълбоко вкоренен европеец. Неотдавна той не задкулисно беше на най-високото ниво на българската политика и беше натис повечето от своите европейски водещи колеги. Ангеле, това е американската посланичка. Здравейте! Дойде да те види как караш трак. Аз имам торта и с
президента Ердоган, и с Доналд Тръмп, и с Жан-Клод Юнкер. Яваш. Бай. Това е като лайфхаус. Камин. Това беше от нас. Ще се видим в другата емисия. Очаквайте. Аз бях Пепе Обещански. А аз бях Боби Хранилов. До скоро. Ами Снежане, бедни сме хора, гледайте, не искаме да се монетизираме, искаме пари, трябва да си. Искаме и поради бело по една къщичка, какво трябва да човек.